Фирма Козметик Таневи от град Плевен се занимаваме с внос и дистрибуция на професионални продукти за маникюр. Сравнявах различни оферти от други фирми, изработващи мобилни приложения и най-важното беше да намерим професионалист. Още след първия ни разговор Иван Инджов много добре разбра идеята ни да създадем мобилно приложение, което да е свързано с онлайн магазина. И комуникацията като цяло с Иван и екипа му е изключително лесна. От цялостното представяне кое как се прави, кое след кое, добиваш представа, че може да стане по начина, по който си го представяш. И много по-лесна, когато работиш с друг професионалист, който надгражда твоите идеи. Доволни сме, че се доверихме на Evolution Dreams. Те ни осъществиха основната идея да могат клиентите ни да поръчват по-бързо и по-лесно. Със сигурност ги препоръчваме, защото те са професионалисти, изключително коректни, точни и иновативни.